Силвия е малко по-голяма. Не е, че нещо лошо прави, но не е окей за пред камера. Не можеш ти да фаниш от тяна и те да си го схвалиш приерно и всичко да ти се вижда от тренили сутринта, приемам заставаш на басейна, вдигнала си краката до такава степен, че абсолютно всичко да ти излезе наяве и всички мъже да отсрещат си дъти, просто че и камерите бяха там. Значи не е много окей. Радо за мен е истински мъжкар и излезе наистина. Удържа се на думата, защото аз му казах, даже му благодаря за това, че ме номинира да излезе да играем истинска мъжка игра. В този момент никога не е бил в моя живот, никога не съм усещала това чувство да рева пред хората. Той го вижда цяла България, как гешата вижда, че Павката наистина е слаб играч. Така даже се разчувствам, когато тръгна да говоря по тази тема точно. Здравейте, скъпи мои! Време е за четвъртия епизод от новия сезон на След игрите. Много ви благодаря за интереса, който проявихте към епизода с Габи и с Иванина. Определено се получи доста пиперлив епизод, бих казала. Те нищо не спестиха. Момичетата бяха on fire, както се казва. А сега да видим дали и днешният ми гост ще бъде толкова искрен, колкото тях. Това тук при мен е националният ни шампион по вдигане на тежести, Ангел Русев. Казвам добре дошъл. Презаварил. Как се чувстваш? Ами, чувствата в момента са ми добре и... Какво става? Нещо забия. Чувствам се нищо, перфект. Нищо, ти не си вода, ето, да. Няма проблеми за това. Ето и аз ще те подкрепя, даже може на здраве да си кажем. Малко съм дремчах. На здраве, скъпи зрители. Чувствата са ми перфектни, в момента съм в доста добро състояние и се чувствам перфектно, защото съм най-вече до семейството си. Как са контузиите? Това, заради което всъщност ти не успя да продължиш участието си в Игри на волята. Контузиите доста трудно ги възстановявам все още. Имам доста болки в глезане, имам доста болки в колените след Игра на волята. Така ми е доста трудно да почна подготовка за състезания и се болят. Имах доста дълго възстановяване, но не мога да минат все още. При доста така ниско натоварене мога да кажа, че глезане почва да има една така странна болка. А какво всъщност установиха лекарите? Защото ние зрителите не разбрахме. Какъв беше точно проблема? Дали от адреналин се случи всичко това? Дали наистина беше по-сериозна контузията? Доста сериозна беше контузията, но аз следващия ден го разбрах, когато ходих на лекар и се оказа, че едно от сухожилията е било частично разкъсано, което държи глезена за движение. И в същия момент другия, който нали, има още... другото сухожилие също е било леко разкъсано. Ти направо си се довършил. Да, в Игра на волята се довърших така малко. Адреналина ли всъщност те накара да се впуснеш чак толкова стремглава в тази битка? Защото, нека си го кажем направо, според мен ти доста лекомислено тръгна в тази битка. В началото бях много изнервен преди битката, както постоянно съм нервен, но тогава бях доста изнервен от чакането и когато изоставах зад Геша, бях, адреналин ми се дигна на макс, успокоях се по някакъв начин, говорих си някакви неща в главата си и се опитвах да се успокоявам и когато се успокоих, достигна Геша, защото видях, че Геша вече не може да си лови куките и точно тогава стана това с глезена, когато видях, че вече съм много близко до него и аз направих грешка, че избързах да минавам трасето. Възможно най-бързо се опитах да мина трасето. Лична моя грешка и за тези избитки. И то започна да ти се получава. Към края, въпреки болката в коляното, която си лечеше, ти куцаше наистина. Да. Започна да се справяш повече от перфектно и започна да минаваш нещата както трябва да. Всъщност. Може би, имаш ли някаква поука от това? Аз бих изходила с такава, че може би яда не е най-големия съветник. Да, яда и най-вече бързината, която имам и в целия живот ми е пречила. И така и ми попречи в играта. За всичко, абсолютно за всичко бързах. Това беше доста голяма грешка. От тук насетне и сега се виждам на екран, че наистина много бързам и правя големи грешки, които не са допустими за човек като мен. Хубаво е, че си вземаш поуки, гледайки се сега да. От вкъщи. Ти буквално със сълзи на очите каза, че няма да можеш да продължиш участието си. Какъв беше този момент за теб?
този момент никога не е бил в моя живот, никога не съм усещала това чувство да рева пред хората, така да всеки да види моите сълзи. Моите сълзи бяха не от това, че губя, а от това, че губя по този начин с контузия. Предпочитах да отпадна, да му победи, отколкото да загубя с контузия, защото за мен по принцип няма думата не искам, не мога да продължа. И затова даже седи на главата нагоре и едва казах не мога да продължа и най-вече чувството за самосъхранение така го усетих за пръв път в живота си. Вярваш ли в вселената, в съдбата и така нататък? Може би това е било точно ситуацията, която трябва да те научи, че в крайна сметка не всичко е по нашите сили и че трябва да можеш да... Абсолютно. Се отказваш понякога, дори да не ти се иска. Абсолютно. Този момент доказа много неща в живота ми, които съм виждал на същия момент. Не съм се отказвал заради самия себе си, заради характера, но точно този момент ми показа, че нещата могат да бъдат и наобратно и да се отказвам в дадени моменти. Игри на волята беше ли мечта за теб? Искаш ли много силно да участваш? Изключително много силно исках да участвам от сезон 4, както започнах да го гледам. Видях FIFA така в сезона и така се заребих покрай FIFA наистина, защото в него виждам един от най-силните играчи. Започнах да гледам с моята приятелка всяка вечер епизода и така моята мечта към Игра на волята се появи много по-силно в мен, но когато трябваше и предния сезон да се пускам на кастинги, не станаха нещата, тъй като трябваше да участвам на 100 на първенство. И не успях миналата година, затова тази година не можах да участвам на Олимпиадата, пък участвах на Игра на волята, която си сбъднах една друга мечта, една не можах, но за сметка на това Игра на волята бях. Защо не успя да участваш на Олимпиадата? Поради ред причини като цяло, доста дълго година се опитвам да качвам килограми в горна категория, ние се сваляме заради да мога да стане европейски шампион, защото нямаме достатъчно време от състезание до състезание да качвам килограми, да обработвам. И контузиите най-вече на европейското в София, имах доста голяма травма в рамото и треньора каза и така седнах и говорим, че нямаме време за подготовка да участвам на Олимпиадата. Така имаш и състезание, което аз трябваше да спечеля, да направя двубой, който да се класирам в квалификациите. И така да видя реда на Игри на волята. Да. Как се подготвяше за Игри на волята? За Игри на волята в началото се обадих на Борис, да на Пашаланова. На Елина и на Борис. Да, така. Се обадих да ми подпомогнат по някакъв начин да се подготвя за игрите. Чувахме се, те ми даваха съвети, защото трябваше да бъда в Русия, но след това се свързах с Михаела. И ходих при нея на тренировка. Тренирахме заедно, доста и психологически ми помага. Даде ми добри съвети за играта, които малко или много не послушах. Но тези хора ми помогнаха така да наистина още мечтата да се възроди в мене и да ходя и на плуване, на гребане и така нещата да се получат до участието ми. Ти май не обичаш да слушаш много. Абсолютно никой не обичам да слушам в този живот. Добре, да, ама мислиш ли, че всичко го правиш по най-добрия начин? Може пък да чуеш друга гледна точка и да разбереш, че има и по-хубави начини от това. В случая... Да, видяхме... Не питай старило, питай пътило. Да. Тези хора вече са минали оттам, така че... Видях грешката си, видях и това, че не съм успял да послушам хората и най-вече и треньора ми. Той ми даде съвети да не съм толкова нервен в дадена ситуация, да съм по-спокоен. Видях на екран за първ път така в дадена ситуация какво правя. И наистина е голяма грешка и мисля, че за напред това ще е един плюс за мен да не ги правя тези неща, дори в живота. А на пъзелините видяхме в играта. Тя тренира ли ги? Или умишлено бягаше от тях? Точно мисля, че при Михайла три пъзела съм се опитвал да решавам. Той беше един с думички, който почти беше готов, но последната дума заедно бяхме решили с... Последната дума заедно решихме с един приятел, от който се готвеше също. Иначе, за кой знае за колко за пъзели не съм се готвил. Последния път, който се готвих само за пъзели, се порязах. Защото трябваше... Защото трябваше да правя, мисля, че един триъгълник, но частта, която трябва да съвпадне точно долу в края, я нямах, изгубих я по някакъв начин, намерих някаква част, се опитах да я направя като триъгълник и така си порязах пръста. И после даже тренировката им беше. И приключи с пъзелите, реши, че са твърде опасни, продължаваш с физическата подготовка. Да, и физическата ни беше нещо вау, тъй като моят спорт като цяло не е много, нямаме така издръжливост и аз много добре знаех, че в Игра на волята ще ми е доста трудно да претърпявам много битки и те са дълги
И ми беше доста трудно и по всякакъв начин се опитах да, нали, да допренеса това да съм по-издръжлив за игрите. Защото с пъзелите може би щях да се оправя, но не като повечето истински пъзелисти, па и аз нямам тая визитка на пъзелист. Добре, не смяташ ли, че трябва да си по-комплексен играч, да може да покриваш възможно повече звена, ако искаш да се видиш на финал? Ами... Какво правиш, ако стигнеш до финала? Без пъзел. Или без плуване. Имаш пъзел. Да. Ами да. В този момент, когато ми казаха, че вече ще участвам, тези неща тогава започнах да ги мисля. Доста крайно беше, нямаше време за нищо. Твърде късно, да? Да. И реших, че по време на играта, наистина в даден момент, когато ми се даде така момент на мене, да отида да реша пъзел, дори да не мога да знам, че аз съм направил грешката. Исках да се опитам вътре в играта, но нямах този шанс, защото в нашето племе видяхме, че има двама пъзелисти, които са обявяха като пъзелисти. Което... Виж сега, значи, ако говориш за Кролис, да, той при всички случаи доста добре се справя с пъзелите. На последната битка не се представи толкова добре, и според него имаше един синхрон, той буквално каза, че е изгубил ума и дума и че адреналина му е дошъл в повече. Така да, че може би това също оказва голямо... Голяма роля. Голяма роля, да. Ами да, адреналина и в спорта, и в живота като цяло понякога наистина мога да ти направи голяма спънка. Аз съм го усещал на моменти на състезание, дори и в игрите, нали вече. Можеш ли да сравниш игри на волята с състезание? От твоя спорт? По никакъв, абсолютно по никакъв начин не мога да се сравни това чувство вътре в играта и това чувство вътре на състезание на подиума, защото ти на състезание си сам. Само твоите мисли, ти правиш каквото си поискаш, ти са щангата, докато в игра на волята ти с племе, знаеш, че трябва да реш всичко от себе си и работиш за племето, а не само за себе си. Нали? Там всички работим, за да спечелим и да вървим напред. Няма никаква база за сравнение, много е по-различно, адреналино усещането и най-вече, когато стъпиш на арената, мисля, че любовта ти към самата игра се появява и така. Много готино чувство, наистина. Беше ли ти трудно да се сработиш? В това да участваш в екип с други хора? За начало наистина ми беше трудно, особено когато виждах, че много хора почват коалиции и разни неща, които са част от играта. И ми беше доста трудно, но с течение на времето и съвети от моето племе, за това кратко мое участие, наистина успях така да се съчетая с тях и да комуникираме повече и да ги слушам. И техните съвети даже ми помогнаха в битката с Игеша, така и в битката първата седмица с Кралев. А имаш ли някой, който повече доминираше в изготвянето на стратегии във вашето племе? Или всеки от вас си казваше къде са му силните, слабите страни и къде може да мине по-бързо и по-лесно? Мисля, че Радо беше един от хората, които най-така добре виждаше играта и най-добри стратегии той правеше, както и Калуян. Те са хората, които ни разпределяха. Няма значение кой беше капитан, нали, за втората седмица говоря. За мен Радо е един добър стратег и наистина може да се развива в играта много сериозно. Доверявахте му се? Да, доверях за играта, да. За играта му се доверяхме. Нямахме даже така никаква мисъл през главата, че не мога да се доверим на Радо за играта. Добре, обаче ти пък имаше сериозен конфликт с Радо. Къде точно се разминахте с него? От ден първи, когато бяхме се запознали с Радо, изглеждаше много готин човек, така се комуникирахме, но когато аз отворих темата за капитан и така предложих той или Силвия да бъдат капитани, Радо и Силвия, и когато вече го избрахме, когато спечелихме самата игра, Радо изключително много се промени. Когато вече бяхме племе, почна така да не комуникира с всеки, гледаше да страничи от мене и говореше как наистина не се разбира с мене. Имало е лъжи, което е казал, които ги разбрах последствие и затова нашата, още от първите дни така започнахме да се хапим един друг. Па и най-вече това мисля, че ние двамата сме доста сериозни характери. И ние обичаме да губим и двамата и това ни попречи да сме така по-близки в играта. Това ли смяташ, че е причината жените също да се отдръпнат от него? В началото племето му гласувахте много сляпо доверие. Всички ви изглеждаше, че много го харесвате. И в един момент жените започнаха да странят от него и някакси да се коалират срещу него. Ами това беше по вина на Радо, тъй като той, когато вече стана капитан и мина първата ни битка, той тогава се промени, започна да, както казах, да страничи, да почне да прави, да се прави на шеф, на командир, да сме чистили. А всъщност в тая игра ние живеем в
една къща, така да го кажа, която всичките сме еднакви, няма значение, че той е капитан. И така жените видяха в него, че той е малко и лицемер. Защото говори едно на жените и после говори друго и там вече го хванаха, че лъжи. Па и като цяло и аз така подпомагах на жените да бъдем заедно и да играем против Радо като цяло. А добре, всъщност развоя на събитията ли те накара да играеш с жените или по-скоро това, че Каролис и Калуян предпочетоха да играят с Радо и ти нямаше опцията? Още преди игрите имах така съвети и от подготовката ми като цяло от много хора да играя с жени, тъй като те ми го казаха по този начин. Четири силни жени, ако играят с един мъж, ще могат да са доста добра коалиция и те ще гледат по всячески начин да не го изгубят и да вървят заедно напреде. В даден момент, ако аз вървя само с жени напреде, ще ми е много по-лесна играта да отстраня жени, отколкото да отстраня някой мъж. И това бяха съветите към мене и аз се опитах по някакъв начин да ги послушам, но да кажа за Калуян, Калуян не играеше на 100% с Радо, докато бях там, тъй като с Калуян от ден първи станахме си доста близки и той каза, че винаги ще взема моето мнение за каквото и да било, за номинирани и дори за играта. С Калуян се разбирах, така че просто ако бях се задържал в играта, мога да го издърпам към жените. Да, аз по-скоро го казвам, вие си имахте, как да кажа, така, по-скоро приятелска коалиция с да, него. Да. Просто неговия ход на съвета беше малко по-различен и това, че коментираше, че не би искал да изпрати на този мъж. Етап мъже. Да. И съответно ще стреля и по жени. По жени. Да. Нека да си поговорим и за съвета. Там доста... За кой? За последния съвет. Последния. Доста интересно подходи ти с това, че... Кажи речи, сам се изпрати на елиминационна битка. Първо под претекст, нали, че искаш да трупаш сила, искаш силен мъж да бъде на тези битки. Но Ралица нещо не ти повярва. Особено. Тя си мислеше, че наистина искаш да разчистиш сметки с Радо. Аз наистина исках да разчистя сметки с Радо. А първоначално защо не го каза? Искаше, може би, да скриеш това нещо от останалите или... Не исках да го скрия просто в този момент, даден момент, след като ние преди съвета бяхме седнали да говорим. И аз бях казал така на... да стреляме по Каролис срещу Радо. Но някои хора не бяха съгласни и аз се изнервих изключително много и казах да гласуват срещу мене, поне да излязат да си изпълнят думата, която дадох, да изляза да се бия в битка с Радо, да мога да го отстраня. Но Ралица дори ми каза, мисля, че това е малко детинско. Mm-hmm. Но моята идея беше не да накарам хората да видят, че аз съм истински мъж, че мога да се изправя пред него. Аз исках да изпълня думата най-вече към себе си, защото на мен така ми беше играта. Наистина исках да махна Радо, да остана аз в племето и вече да са конците да са в моите ръце. Добре, не смяташ ли към днешна дата, че това беше лош стратегически ход? Би ли постъпил по същия начин, ако сега поступил. Пак си там? Бих постъпил, защото аз не искам да мишкувам в тази игра. Аз искам да излизам на битки, даже моята стратегия беше така. Първа и втора седмица да изляза на битки, трета и четвърта евентуално да почивам, за да мога да ходя на битки, да печеля, да се доказвам най-вече на себе си и да печеля грошове и така да се развивам в играта, за да мога да стигна до финал, да бъда по-развит, по-издържлив и по-малко по-умен към и пъзели и към плуването. Исках дори да загубя аз, нали, да отида на битка да има плуване, да загубя за себе си, а не племето да загуби заради мен. Аз не исках да показвам някакво лице, аз исках да показвам чисто себе си, аз и в живота съм така, винаги гледам да бъда една крачка пред другите, за да може да се чувствам аз добре. Разсъждавам си аз, правя си препратки към моя сезон. Не знам, аз примерно, ако съм на твое място, ако знам, че имам някакви слаби страни в качествата ми на арената, по-скоро ще гледам да не се появявам толкова често на елиминационна битка. Но ти си имаш своите виждания за нещата, затова сме... Добре, ще задам въпроса. Когато виждаш, че ти по някакъв начин заради твоите слабости дърпаш племето назад, примерно казвам, така. Какво правиш тази игра? Ти в случая не си дърпал племето назад. Не, аз задавам ти го този въпрос за хора, които се готвят за напред и да го знаят. Според мен е като... Заради своята слабост да дърпам племето назад. Да, примерно, ако ти си виновна за дадена ситуация. Както така, мен ме изкараха виновен за павката с битката. Да.
Ми в Игри на волята не може всеки да може всичко. Но пък всеки, щом е получил шанса да влезе в предаването, може по различни способи и начини да стигне напред в предаването. И ако не можеш с мускули, можеш с акъл. Да. Така че дори да дърпаш племето назад, ако племето реши да те остави, абсолютно, и ти си мозъка в племето, защо да не останеш? Може би ти си права. Като помислиш реално... Добре, жените на съвета, Виктория всъщност отправи първа тези тежки думи към Радо и това, че тя коментира, че Радо се опитва да манипулира останалите, да пуска някакви мухи в главите на другите, да ги настройва един срещу друг. Анджи после и тя се прикрепи към това мнение. Можеш ли да ми дадеш някакъв конкретен пример, защото малко за зрителите остава така скрито това нещо, а вие... Започнахте явно да говорите как Радо лицемерничи. Това всичко започна, когато бяхме... Аз се върнах от битката и Радо започна да говори против Силвия, когато се върнах. Той започна да говори против Силвия и против другите участници. Жените особено, че се правят на супер красиви, сексапилни, че привличат по този начин мъжете. Мисля, че той тогава някакси не можа да издържи, или така да го кажа, не можа да издържи така психически да не се отпусне вътре в играта към жени. Според мен. И затова се опита по някакъв начин така да направят права към Силвия, че тя е доста разголена и другите жени. И те затова... И в другия случай най-вече, че Радо отива да говори с Силвия, как да, той опитва да я привлече към нея. И той малко е лицемерство да говори, идва да говори на мен, но отива с Силвия да иска да играе. Според мен е лицемерно. А не смяташ ли, че наистина... Това го е притеснявало. Начина по който изглежда Силвия и да си мисли, че това е стратегически ход. Ти как мислиш, бил си вътре в ситуацията, дали това е нейното нормално поведение или всъщност наистина е било стратегически ход от страна на Силвия да ви... Умотай. Да ви умотае, да, с женски приеми. Ами, така допреди играта аз никога не съм познавал Силвия. После вътре чух, че тя с това е известна да привлича млади мъже към нея с тялото си, с абсолютно всичко, което може. Според мен е бил стратегически ход, но това да замества, той замеси нашите семейства, моето на Калуян, и това малко ме ядоса и като цяло и Калуян. И Анджи беше човека, който изобщо по никакъв начин не играеше коалиционно в началото и дори не се опитваше така да си налага мнението, защото никой не търсеше мнението, особено на Анджи. Но Радо наистина е лицемер за мен, защото не се говорят. Едно говориш на синхрон, едно отиваш после говориш пред Калуян, както видяхме, че казах, все едно Калуян е виновен за битката, която сме загубили. И според мен това е лицемерство. Радо ни показва себе си в реалния живот, той показва някакво друго лице и аз съм го приличил като не към обида към Мартин, малко така на Мартин ми мяза. Така постоянно крака му трепери, говорише няколко дена, така постоянно гледа някъде и ми мяза малко на Мартин. Това си е комплимент към Радо. Да, Марто в миналия сезон беше топ стратег. Да, но се опитва да покаже друго лице, мен това малко... Странно ме е човек да влезе в реалити и да показва някакво друго лице. Покажи себе си, защото аз не мога да те изимитирам перфектния начин, то се разбира за зрителите, че той се опита да покаже някой друг според мен. Нека се върнем малко и към Силвия. Смяташ ли, че такъв тип приеми са правилни? Не знам до каква степен са правилни по този начин, защото... Според твоите възприятия, принципи? Абсолютно по никакъв начин. Според мен Силвия не играеше грешно. Според мен това е чисто стратегически ход, както казахме. Но според мен е грешно за зрителите и най-вече за деца, които ни гледат. Малко по-така трябваше да се отнася, тъй като и тя е по-голяма. Аз го казах, тя е малко по-малко от майка ми. Имах доста така уважение към нея. И мисля, че не е много готино да показва така тялото си пред камерата. Особено за нея. За всички други жени, те са млади момичета, могат да правят каквото си поискат, но Силвия е малко по-голяма. Не е, че нещо лошо прави, но не е окей за пред камера. Защо? Ще те попитам. От гледна точка на това, на 20 години си и можеш да показваш стегнатото си тяло, на 40 години не можеш да го направиш. Защо на тази възраст е по-различно? Защото ти на тази възраст трябва да показваш много по-различни качества, според мен, в този живот, да дадеш пример на децата и на,
на подрастващото поколение как да бъдеш наистина жена или мъж, да показваш много по-различни неща от това от тялото си. Защото в този живот наистина всеки се опитва да показва тялото си, да показва социалните мрежи колко е перфектен, а всъщност в реалния живот, нали, да не е обида към хората, но за мен 90% от социалните мрежи, които скачват такива снимки и се показват по този начин, не са толкова истински и някои неща са супер фалшиви. Според мен не е готино да показват това. Трябва да се дава пример, да учат децата, да тренират и възможно най-да се вдигат в небесата, те да го кажат, да се издигнат до такава степен. Добре, отутре с монахински дрехи ще се обличам и аз в подкастите. Нямам предвид чак до такава степен. Еми, аз съм тръгнала по пътя на Силвия с възрастта, така че явно ще трябва и с дрехите да внимавам малко повече. По твоите думи. Аз не съм казал като монахиня. Сега не може... Шегувам се. Няма да те вкарвам в интриги. Ще тръгна да ти обяснявам сега там. Добре, обясни ми. Не можеш ти да фаниш от тяна и те да си го схвалиш приерно и всичко да ти се вижда от тренили сутринта, приемам заставаш на басейна, вдигнала си краката до такава степен, че абсолютно всичко да ти излезе наяве и всички мъже да отсрещат си дъти, просто че и камерите бяха там. Значи не е много окей. Ето това е ситуация, която зрителите не са видели. Е, тази ама аз съм я видял. Разбирам вече какво имаш предвид. Не е просто до начина на облекло и това как се държиш? Се държиш човек, да, за нейната възраст. И с това облекло, да. Включително. Добре. Чакай малко, забравих да те питам на съвета. Радо направи един интересен ход. Имаше по принцип възможност той да се спаси от битката, но не го направи. Защото и ти и Миряна имахте по... ти и Радо имахте по 3 гласа, Миряна имаше 2. Ако той беше гласувал за Миряна, щеше да остави решението в капитана в Калоян, а той ясно беше изразил, че не иска да праща двама мъже. В този случай, мислиш ли, че всъщност Радо можеше да се спаси или Калоян щеше да изпрати него и Миряна, ако беше оставил топката в ръцете на капитана? Ако беше оставил топката в ръцете на капитана, наистина Калоян щеше да спаси мен, щеше да прати Радо според мен, нали, до моите виждания и до нашето приятелство. Но според мен Радо не го направи, защото Радо за мен е истински мъжкар и излезе наистина. Удържа се на думата, защото аз му казах, даже му благодаря за това, че ме номинира да излезем да играем истинска мъжка игра и който победи. И ни тогава се обещахме, който и да победи няма значение. Между нас всичко приключва тия скандали и тем подобни. Нашата идея беше да излезем да играем заедно битка един срещу друг цел. Сега изглеждаш смирен, обаче след този съвет вие почти щяхте да се сбиете. Не само с него. А с кой друг? Ами Кароли ще да замени покрай него. Ох, леле, а добре. Защо си изпускаш така нервите? Защото ние след съвета, нали, сядаме да говорим и той така почна много да говори на Силвия, ми мисля на до главата, наистина много изнервен бях и той замеси семейството ми. И тогава вече, когато чух Ангел, жена, дете, и те знаеха, че изключително много ми липса семейството, знаеха абсолютно всичко. Аз съм ревал даже, когато бяхме на резиденцията едната сутрин, както си да е така, си едно видях детето си и през цялото време бях натъжен за детето си. И той, когато го спомена, и аз избухнах направо, си едно нещо в мен така прещрака и исках да се засиля и така да приключи всичко като цяло. Нали, не е много окей, но в този момент, когато някой говори за най-близките ми хора, които ми липсват, нищо абсолютно почти не може да ме спре. Може ли тогава да кажем, че семейството е най-голямата ти сила, но и най-голямата слабост? Щом така се изпускаш нервите? Ами според мен на всеки един човек, когато не е виждал някой доста време, семейството му е и сила, и пречка в живота. Добре, де, как щеше, ако беше останал до края на предаването, как щеше да издържиш тази тяхна липса? Много трудно щях да издържа, наистина много трудно щях да издържа, но щях да изтърпя, тъй като аз съм бил много време по лагери навсякъде. И имало моменти, когато не съм ги чувал, имало моменти, когато съм ги чувал, но там вътре знаеш, че на 100% не мога да ги чуеш по никакъв начин, щеше да бъде доста трудно и може би в дадена ситуация щеше да стане по-зле, ако бях продължил. Какъв е най-дългия период, в който си бил разделен от семейството си? Без никаква комуникация. Да. Без никаква комуникация, мисля, че седмица макс. Без никаква комуникация. Значи със сигурност щеше да ти бъде трудно, ако беше продължил. Трудно, но в този живот има трудности, но и невъзможности, според мен. Всеки може да направи всичко, когато има желание. Така е. И от настройката много зависи. И от целите.
Добре. Връщаме се към племето. Малко по-късно пак ще те поразпитам и за семейството, добре, ако нямаш против. Да. За да те опознаят зрителите по-добре. Смяташ ли... по-скоро не смяташ ли, ми кой според теб е най-слабото звено в племето ти? Най-слабото звено в моето племе е по принцип Виктория. Защо така мислиш? Защото ние много казвахме Миряна, че е слаба, но според мен Миряна е много по-силна, защото видяхме от една битка и се върна и беше много по-мотивирана, но в преди два дена в битката, когато трябваше да скачаме варели, трябваше да дърпаме. Видяхме Вики колко е слаба психически, тя не искаше да излиза, дори да се бори срещу Наталия, мисля, че трябваше сега да се бори. Тя нямаше желание на две битки да излиза, да се опитва да направи нещо за племето. И мисля, че тя е най-слабото звено и освен плуването няма нищо по-различно. До моите виждания, вече пред екран. А за Анджи какво ще кажеш? Защото преди малко сподели, че тя почти не се чува в племето. На какво мислиш, че се дължи това? На стратегия. Тоест, тя си мълчи, а не вие да я игнорирате. Ами ние малко игнорирахме. Защо? Ами защото тя така седеше, нали, с нас на масата, с всички заедно, но каквато и да е тема, никой не я изслушваше и тя видяла, че от първите дни, че никой не я изслушва и така не искаше да си изкарва гласа на всяка, защото даже тя се обиждаше от факта, че тя когато тръгне да казва нещо и някой продължава да си говори и изобщо не я слуша и тя каза, че нали, няма да продължа по този начин да някой да говори вместо нея. И така е страничиха повечето хора от нея, но за Анджи мога да кажа, че една от най-подготвените може би за този сезон. Тя ми е фаворит от жените вече определено след всеки епизод. След всеки епизод, който виждам аз до сега, нали, вече по екран, защото там виждаш много малка част с адреналина и не обръща внимание на всичко. Виждам Анджи как минава трасето, виждам как минават всички други жени и... Като куршумче. Да, като стрела, тя никой не може да я мине според мен на тая ран, нито една жена, нали, може би ти. Чакай сега, да. Как така се шегуваш? Да има малко шеги само. Комплиментите след подкаста, за да не стане, за да не излезе, че подкупваш водещата. Да, е ли? Да. Добре. Добре. Преминаваме към елиминационната битка или по-скоро битката за спасение. Битката за спасение. Радо ти взе 4 точки. Да. Пак се ядосваше. Този пусти яд от твоя страна. Ти не спря да подскачаш и да вилнееш от нерви. Ами аз тогава и малко така, той имаше доста голямо предимство пред мен, защото той е висок, с дълги ръце и най-вече, че аз имах и блоки в кръста, защото предния ден се вижда как аз си, като скачам от варела си, изсъквам кръста. И на следващия ден имах блоки, после ми беше доста трудно да държа кръста и по този начин да дърпам и наистина Радо тогава ме победи от всякъде и много добре знае, когато още видях битката, опитах се да дам всичко от себе си, но даже сгреших в едното. Единия път щях да взема поне точка, нали, което е. Той пусна въжето, аз помислих, че е моя точка и така и аз скочих долу и даваха точката на Радо и пак от бързина изгубих, не можах да му взема една точка. Нали. И пак се вижда, че на този епизод наистина Радо ме превъзхожда с това, че не може, той не бърза за нещата, а ги обмисля наистина. И аз го уважавам това него. Желанието е да ми помогне, даже мога ти кажа, че вече в живота. Така да ми дава съвети. Изглеждаш ми много по-мъдрял от това, което виждаме на екрана. Видях какви са ми грешките в играта. Това е много хубаво. Поздравявам те наистина за това, че си си взел поуките от това, което си видял и че си оценил грешките си и сега си се постарал да работиш над тях. Постарам се да работя върху много други работи за сега. Предстои да разберат много зрители. След малко ще те попитам и за тези неща. Преди това да продължим с игрите. Гешев и Павката пък имаха някаква така доста интересна стратегия. И Гешев искаше да пусне нарочно, за да може Павел да победи. Той не искаше. Втори ли се е неуважително това? Ами... Той си пусна направо. Добре, да, ама в крайна сметка Димо като им се скара и ги заплаши с блатото, изглеждаше, че вече започнаха да играят. Дали е било така или не, те си знаят знамата, да. Но как ти се стори този техен ход? Неуважително, не е спортсменско и страх от противника.
мога да кажа, от страна на Геша за това да изгуби, може би и стратегия добра, за да не изгубят Павката, но за самата игра и за самата арена, мисля, че такива хора, пак така малко се изразя кофти, не трябва да се постъпва по този начин. Колкото си силен, толкова. Излизаш, биш се, падаш, заминаваш си, няма никакво значение. Това е игра на ворот. Всеки се заминава рано или късно там. Няма значение дали си заминал първата седмица или последната седмица. Бъди наистина мъж, излез, би се и каквото стане. А тази постъпка, ако си на мястото на Павел, как би я възприел? Защото аз лично бих се почувствала малко като да не вярват в моите способности и да ми кажат, отдръпни се на страна, аз ще се оправя. Ще се оправя, да. Ти не можеш да се справиш това. Аз ако бях на негово място, нали той момчето се каза тогава на арената, Ралица го попита, нали попита мен срещу кого искаш да излезеш на арената. Аз си казах Геша, защото Геша така искаше и на мен тогава още повече адреналин се дигна да го отстраня. Но за Павката наистина ще се почувствам много кофти, защото той го вижда цяла България, как Гешата вижда, че Павката наистина е слаб играч. И се опитва да му помогне, а по-скоро му вреди, защото всяка една битка ти помага за напред в играта, ако я спечелиш. Може би така и при състезанията. Да. Трупане на опит, да, съвсем по различен начин е едно състезание от това да отидеш просто на тренировка. Ами ние сега точно такъв е проблем. Примерно аз не съм участвал от 4-5 месеца на състезание и сега като излязаш се почувствам се едно съм на чужда територия. Така и в играта. Ако не излезеш на битка, на някаква номинационна поне, ти дори да отиш на финал, ти няма да знаеш сам какво да правиш, а чакаш племето си, ще ги търсиш и така. Според мен, нали, до моите въжени. Добре, нека отидем малко и на битката, да поразгледаме там какво се случи. Какво мислеше, какво си помисли, когато видя битката? Това е не е от чисто силаческите битки, има доста голяма доза късмет в нея. Ти късметлия ли си? Ами, точно в този момент. Точно в този момент никакъв късметлия не бях в началото особено. Ми не беше, ама преди да почнеш играта всъщност, какво си помисли? Когато видях битката, видях, че има стрелба. Нали, за да мога да ги ловиш, викам доста добре. Видях, ти каза, че не си ходил на риболов никога. Да, не съм ходил, но съм стрелял с куки, халки и съм доста добър. Така. И си мислиш, че стрелбата не съм ще бъда добър. И когато видях на арената, че има и скоци, но не видях гъбките, наистина много малко. Видях добре, че не съм ги виждал. Другите неща ги видях, видях и варела. И още когато видях, нали, каква е играта, наистина си мислих, че спечеля. Но нямах толкова късмет. Каква е толкова драмата с тези гъбки? Ръста? Или се плашиш? По никакъв начин. Нищо не мога да плаша. Абсолютно по никакъв начин в този живот много трудно би ме оплашил и почти невъзможно нещо да ме оплаши. По-скоро ръста ми, късте ми крайници не ми позволиха така да ги минавам като по-високите от мен, примерно. Доста трудно ми беше, там трябваше доста голям разкрач. Ако беше на два крака, както беше... как се казваш това? Примерно... Хималайската стълба? Да, точно така, Хималайската стълба. Ще бъде много по-лесно. Искам да те поздравя за Хималайската стълба. Адски много ме кефи как минаваш. Ти си просто като зайче. Скок под скок с два крака, ама супер готино го минаваш и никой не може да ти стъпи на малкия пръст там. Ами аз... Въпреки ръста ти, ето виж, намерил си начин. Може би на гъбките трябваше да пробваш по този начин. Нямаше как. Просто беше невъзможно. Според мен не бе, тъй като аз когато първия път паднах, защото аз или падах на третата, или на последната в дясно. И вижда как с всяко едно падане те се размърдат наляво и надясно. И ако бях скочил с два крака, риска да падна да се ударя за другата гъбка на врата или главата, ще да бъде много по-лошо, отколко да е контузия глезена. Имам чувство, че много въртинкваш нещата. И представи си го ти, че мога да се служа. Точно в този момент, нали, минават абсолютно всичко, че изключително много пъти падах аз на тия гъбки. Изключава се така, такова нещо не съм виждал. Даже и Мастагарков не пада толкова много. По време на състезания, преди да се пуснеш на тях, представиш ли си как ще се случат нещата? Имаш ли в главата си състезанието, как преминава стъпка по стъпка? Точно или... за тая битка. Не, не, по време на състезания. По време на състезания тренерите са до нас в спорта. Аз те питам за автогенните тренировки. Онези, които си затваряш очите и си визуализираш целия процес. Защото много спортисти твърдят, че това е половината от подготовката. Психологическата подготовка всъщност.
така ще го кажа, аз когато затворя очите, не мога да си представя такива неща. Не, представям се до някаква степен и като цяло най-вече, нали, дори да се представя нещо, при мен винаги има някаква заполука. Фаталист ли си ти? Роден съм на петък, петък 13. А, чакай. Малко отклонение тогава. На коя дата си роден? Защото има зрители, които много силно се интересуват от зодиите. 13 юли 2001 година. 13 юли 2021 година. В кой град? Руса. В Русе. Скъпи зрители, ако искате да направите натална карта на Ангел Русев, ето сега е момента. Каза си, кога е роден, къде? Но за точен час, извинявай. За точен час мисля, че е около 11 часа на обяд. 11, добре. Да, преди обяд всъщност. Добре, да. Имате пълната информация. Долу горе така, помня, че ми е казала майка като малка. Но не съм я питал след това. Еми дано и тя да помни тогава, надяваме се. Добре. Ами след толкова братя и сестри, малко трудно. Колко братя и сестри имаш? Двама братя и две сестри още. Пет деца сме общите, аз съм най-големия. Голяма банда сте. Биете ли се често вкъщи? Не. Това не го имаше при нас. Наистина при нас имаше доста дисциплина, тъй като почти така да кажа, цялата ми рода са свързани с спорта. И при нас дисциплината наистина е по-така и никога не сме се карали и били. Карали сме се, нали, да се скараме по-малките от мен, но те не могат да ми отвърнат по никакъв начин. Има доста по-голямо уважение към мен, най-вече. Звучи като някаква утопия. Аз за първи път чувам такова голямо семейство, братите и сестрите да не се карат. Особено пък и братите да тормозат сестрите. До възпитание, наистина. До възпитание според мен и как ти искаш да им помогнеш по някакъв начин. Аз винаги съм бил човек, който иска да помогне на братите и сестрите си по какъвто и да е начин. Малко лоши примери дадох, но със сигурност съм искал винаги да бъда от полза на някой. И затова е нямало така, аз да ги натискам да правят нещо на сила или да им се карам да ги бия нещо. Никой не може да стане. Важно е намерението, а това дали си успял да го покриеш или не. Абсолютно. Всеки човек греши. Учим се от грешките си. С чуждата прошка също се получава и доста по-лесно да се получим. Нека тогава да преминем към темата за семейството, защото те подпитах вече някакви неща. Ти имаш съпруга или приятелка? Съпруга ще ми стане скоро. Предложил съм и брак. И скоро ще сключим с граждански брак. Добре, страхотно. Чакаме с нетърпение тогава да видим сватбените снимки. Имаш и детенце. На колко годинки е? Годинка и половина. Липсваше ли ти много в игрите? Ужасно много още на момента, когато си оставих телефона, вече всяка комуникация спря, още вечерта така започнаха ни мисли в моята глава. И както знаете, на няколко дена бях на резиденция и една сутрин ставам супер рано и така се взех кафето и излизам на вънка да спия кафето и с едно от басейна виждам как тича към мене и се усмихва, сълзите ми тръгнаха. И като цял от деня, който си едно съм го видял, нали, визуализирах си го и не спираше да ми излиза от главата за тия две седмици, където бях. Искаш ли да стане като баща си спортист или смятате с майка му да го оставите да си върви по своя собствен път? Смятаме, тъй като както и моята приятелка е спортистка бивша и според мен ще върви по този път, но нека той да се избере и ако има начин, който ние да му помогнем за спорта, ще му дам съвет, но така да се налага мнението към него, какво да избира в този живот, мисля, че не бих. Но все още е малък, не знам и аз ще се променя и той ще се промени. Не знам дали ще му слуша, не знам дали аз ще слушам него, така че всеки се променя в този живот. Ти промени ли се, когато се роди? Да. Преди той да се роди, аз не се прибрах в Русе. Постоянно в София, Варна, обикалях се навсякъде. Но когато той се родя, се промених корен. Спрях да излизам по барове, спрях да ходя с приятели навън, спрях всякаква комуникация почти с приятели. Нямам вече близки приятели до себе си, не излизам с абсолютно никой. Защо? Защото видях, че те ми пречат в живота, а не ми помагат. Всичките ти приятели ти пречат? Техните виждания по-скоро и до какво те могат да ме доведат покрай тях, ще пречат в моя живот по-скоро. Възможно ли е това, че ти си бил тогава на 21 или на 22? 21. Предполагам, че те са били връстници твои, повечето ти приятели. Да, някои са една година по-малко, други по-големи, но
има много различни неща, които те правят и аз не исках да ги правя след като имах дете вече. Как се запознахте с жена? Това направо. След едно мое... За разказване ли? Да, принципно, разказвал го до преди малко. Аз бях на европейско първенство, там е европейски шампион в Москва и след това имах доста съобщения в Инстаграм и социалната мрежа като цяло. И единствено тя така ми писа, изглеждаш ми малко надут, но искам да се запознаем, но това помня долу-горе. Тя се е свързала първо с теб. Това помня, наистина, аз съм ми казал, не сме връщали чата никога. И даже не помня как сме следвали, този момент направо ми е изгубен. Аз само помня това, че тя наистина ми написа, че изглежда надут. Само това помня, нали, в началото и си мисля, че той е още първия чат. И... Нейната версия май е друга. Не трябва да я попитам. Не мога да извънна и сега. Не. Според мен е точно това, наистина, мисля, че добре го помня. Нали. И тя се отличи от другите като цяло, затова и отговорих, защото всички други поздравления на това онова, но тя се отличи с това и видях нещо по-различно в нея, още в самото начало. Но беше доста рано да си мисля за такива неща и когато трябваше да се прибирам към Русе, прибрах с автобуса и тя беше на частно парти там някъде с приятели. И аз се обадих как, че пътувам към Русе и тя ми каза, идвам да те чакам на гарата и беше точно 3 часа през нощта и тя беше на гарата и ме чакаше и остави си партито. И така в продължение на няколко седмици дни излизахме като чисто приятелски взаимоотношения имахме. И след това заминах на лагер в София и тя ми се обади, че идва при мен в София. И така вече започнахме едно да спим по-близки. След това тя се прибрава в Русе, всяка вечер говорим по телефона, заспиване по камери. И след това нещо в мен са... Видях кога тя започна да се влюба в мен и аз. Обаче в този момент никога не съм мислил, че аз ще имам сериозна връзка, тъй като никога преди това съм нямал сериозна връзка. И казах, нали след това вече, казах, че искам, нали, да се оставим, чисто да сме си приятели в живота, нали, да няма нищо между нас, тъй като тя ще страда, аз съм по лагери, постоянно някой пише, излизаме с приятели. И така като цяло първия път да се разделихме. Заради моята бързина, че исках така, явно тогава съм искал да се живея пак живота. Или може би е било твърде непознато за теб и си се по-скоро, оплашил от, до някаква степен от това, че ще обвържеш друг човек с живота си и твоя живот и също най-вече, ще се промени. И най-вече тя ще страда за мен, защото аз съм супер надалече постоянно. И това някакси ме накара се едно да се разделим за този момент. А това с лагерите, тя казваш, че е спортистка. Тя е бивша спортистка. В какви спортове е била? Не е ли ходила тя по лагерите? Тя е джудо, тя е от град Козлодуй, учи в Русе, но тя е прекъсвана спорта заради образованието си като цяло. Но тя не е била така по лагери целогодишно, не е била в национален отбор. Тя е, нали, в училище там и ходи по състезания, печели медали. Златен мисля, че даже има сребърен, но така професионално никога тя по-скоро се е съсредоточила върху ученето си. И в крайна сметка сте се разбрали за лагерите, разбрали сте се явно и за всичко друго, защото... Еми не е много така, ако ти разкажеш, малко ще такова. Пак бях на лагер, тогава катастрофирах. На автомагистралата ме блъснаха и тогава ми се счупи телефона. И ме докараха в болницата в Стара Загора и единствено само нейния номер помних. Имах часовник, който... той беше леко пугнат, само виждах някакви номерца и звъннах да дойде да ме вземе от болницата. И нейната реакция беше, как си добре, защо си. И аз си казах, къде съм, викам, вземи от школата, нали, ела да ме вземеш, тя ме взе и тогава разбрах, че той е единственият човек, който може да ми помогне живота и че е единственият човек, който ме обича, може би. Толкова силно, че да до такава степен да стигне, че аз да съм и остал и тя да дойде да ми помогне в най-трудния момент. И след това вече Алдин се появи. Пожелавам ви винаги да е така и винаги да се подкрепяте и любовта ви да нараства с всеки изминал ден. Как реагира тя на Игри на волята, когато разбра всъщност, че ще участваш? Подкрепи ли те? Тя всяка вечер от четвърти сезона сам сяда, всяка вечер гледахме Игри на волята и така и тя знаеш, че аз имам доста голяма мотивация и мечта да участвам в игрите и когато разбра, че ще участвам, беше много щастлива и много ме подкрепяше и отнемах съвети. И тя винаги ме е подкрепила, защото знае, че аз следвам моите мечти и се сбъдват рано или късно и винаги е била до мен и ме подкрепя ужасно много. Даже по някакъв път така си мисля, че даже нината подкрепя ме идва в повече. Защото дори да бъде за нещо още, тя ме подкрепя наистина.
Ето, може би сега гледа подкаста и ще разбере, че трябва от време на време да ти казва истината в очите. Да, трябва. Ама и тя по някакъв път ми я казва, ама аз съм довъртил очите, но... Наистина ме подкрепя, наистина такава подкрепа не съм имал, нали, то няма и как, нали, от друга жена, но от родителите си, от най-близките хора, които съм преди нея, съм нямал такава подкрепа, както от нея. А тя самата не иска ли да участва в Игри на волята? Представиш ли си, ако бяхте в миналогодишния сезон, когато да. Бяха всички тези... Тя тогава беше бременна. Добре, съм се хипотетично, пък може да има и друг сезон по двойки. Бихте ли били участвал с нея в Игри на волята? Или смяташ, че това по-скоро ще те разсейва? Бих участвал, няма да ме разсейва, но тя много ще ми се кара там, че тя има по-добри виждания със сигурност от мен за самата игра. Още преди изобщо някакси да е играла нищо, тя вижда, има добри виждания и според мен малко ще се караме там повече. Отколкото така да ме разсейва, тя наистина ще ми помага и тя наистина е доста добър мотиватор. И ще бъде грандиозно участие на едната. Може да вземе и малкият, той с нас замина трасето. Цялото семейство в Игри на волята. Да. Ми може пък това да е в крайна сметка. Може нов това, сезон. Да. Цялото семейство с децата. Но бих участвал, наистина бих участвал с нея, защото знам, че ми е от полза голяма. Разкажи ми как е живота в Русе. Русе е много красив град, обаче пък ето ти не стигна, даже не стигна до блатото. В Русе само знам, най-вечер че имам... бях. Да, ама това не е като да страдаш и да... кажи ми, с комарите. Всъщност имаш тренинг с комарите. В Русе има много всъщност комари. Нямам. Всъщност нямам. А в Русе няма ли комари? Ами, аз не... То, има си ужасно комари, но те са покрай Дунава. Е, ти не излизаш ли на разходка? Това ще, това ще ти обясня, че аз не излизам толкова много. Аз даже и по кафета не обичам да ходя в Русе, не обикалям... Излизаме с моята приятелка, някой барчи нещо или примерно седим някъде на вечера и това е. Като цяло не съм някакъв романтик да я водя някакви срещи, нещо. Какво а трябва? Трябва, но не съм такъв. Шегувам се. Да. Няма много, всъщност наистина си има комари покрай Дунава, но нагоре наистина няма. Наистина и комарите, които бях видял за една вечер на блатото, ми се сториха ужасни. Връбчета. Връбчета, да. То си е връбче направо. И жабчета имаше. Добре, нищо няма да кажеш за Русе, да не ходим в този град, така. Отидете в Русе. Отидете, вижте града, вижте кажете града, ми какво има в този град. Да, и аз да отида. Ама аз ще кажа, ти питай. Аз съм ходил преди, но сега не чак толкова. Сега просто вече се спрял да излизаш. Да, по-скоро ходя на площадки с малки. Коя е най-хубавата площадка в Русе? Най-хубавата площадка е на Родина. Да знаете, скъпи да. Зрители, ако сте от Русе или в района на Русе. Да, района на Русе. Тя се намира в Родина 3 и там има брутална площадка, точно до фризьорски салон. Няма да споменавам ими. Добре. Да те върна малко към спорта. Да. Скоро имаше един интересен пост, който беше пуснал към федерацията и той беше доста гневен. И остър, да. Отправя една много сериозна критика към федерацията. Можеш ли да споделиш на зрителите за тези, които не са информирани за какво става въпрос и защо беше всъщност така разпален по темата? От няколко дни сам Българската федерация повдига на тежести. Има доста големи проблеми с пари и с шефове да сменяме президенти. Доста от тях крадат пари от Министерството и от Федерацията, които изобщо не са записани по никакъв начин никъде. Министерството няма вече желание да работи с Федерацията. Ние от 9 месеца вече не сме получавали пари. Нямаме лагер, нямаме подготовка по никакъв начин. Миналата година по същия начин, през 4 месеца вземахме някакви пари и нямаме нормален начин на тренировка, нямаме обстановка и в момента са критични условията. Днеска съм бил в Министерството на младежта и спорта, ме поканиха, нали, така, с отбора. Нещата са критични, днеска ги разбрах по-ясно какво е, защо е ситуацията. Това не е ли проблем, който в много федерации съществува? Не е само при вас? В много федерации съществува този проблем, но пред тях поне състезателите им получават това, което трябва, постоянни лагери, доколкото знам. И са пак по-добри от нас, защото при нас президентите се сменят като носни кърпи. Аз си харесвам Ангел, слагам го президент, аз си харесвам Тос, слагам го президент и така нещата не се получават, се вземат някакви пари и нищо не се върши, освен да се крадат пари. Но и ние не знаем от колкото това е проблем.
И как това ще се отрази, това положение с федерацията, ще се отрази на твоята спортна кариера? Има доста голяма вероятност да се отрази на моята спортна кариера. Наистина, така даже се разчувствам, когато тръгна да говоря по тази тема точно. Винаги съм казвал, че искам да си остана в България да продължа спорта си. Но нещо от 3 години насам виждам, че нещата не вървят на добре. Аз ако искам да го се готвя за Олимпийски игри, или трябва федерацията и министерството да се вземат в ръце да подпомогнат за това да се оправим, или ще трябва целият национален отбор да се разпане, да приключат с щангите в България и ние да се търсим или работа, или да ходим да дигаме за друга държава, което е изключително трудно за един създател, който обича родината си. А със спонсори не могат ли да се случат нещата? Дори със спонсори в момента не могат да се случат нещата. Аз имах спонсор в Русе, но поради ред причини не знам които. От след като цяло подготовката ми за Игра на волята ми спряха парите от там на мене и не знам защо все още не ми е казано. И като цяло повечето създатели в момента нямат спонсори, защото никой не иска да дава пари, просто че не знае дали утре този създател ще участва. Ти имаш доста медали. 4 златни, 1 сребърен европейски, да. 1 бронзов от световно. 1 бронз, 2 бронзови медали от световно и 1 златен в движението изтласкване на световно. С каква цена ги печелиш тези медали? С много труд, много лишения. Най-вече обичата ми към спорта. Нищо друго. Мен доскоро не ме интересуваха пари, не ме интересуваха слава, нищо друго. Освен да печеля за себе си медали и за родители и близки да ги правиш щастливи. Как успяваш да ги съчетаеш с семейството си? Така, че да не игнорираш тях и да си напълно отдаден и на семейството, и на спорта. Много хора не могат да съчетаят кариерата и спорта. И аз опитвам. И семейството. И аз опитвам по някакъв начин да съчетая нещата. На мен ми е доста трудно. Както и на хората около мен да се свързват с мен, да ме виждат. Доста е трудно, но те знаят какво е желанието и обичта ми към спорта. И те знаят аз за какво се боря всъщност. И докато не постигна тази моя цел, аз няма да спра. И те за това ме подкрепят каквото и да съм направил, където и да съм бил, дори да не съм обрал внимание. Знае, че моята мечта е единствено да взема медал от на Олимпиада и да приключа с спорта като цяло, нали, като състезател. До кога мислиш да продължаваш? Ами до когато успея да взема медал. Може би 28, може би. Само Олимпиадата, това е единственото. Само. Аз така го казвам, все едно. Е, така можеш да отидеш на Олимпиада. Само единствено Олимпиадата ме спира да спра на спорта. Че не съм взел медал. Само оттам липсва медал. И искам да го закача на врата си този медал и просто да спра като създател. Само това ми липсва. А ако не успееш? Ако не успея, няма такъв начин да не успея. Как така няма успея? Няма такъв начин. Проверявам те, ти преди малко каза, че си много фатален в мислите си. Да, но няма, за мен в моя спорт няма такъв начин. Просто наистина 2 олимпиади подред, предната имаше коронавирус. Тогава доста ни попречи, ние бяхме изолирани от всички, бяхме заключено място. Наистина тогава изкукоригах. Наистина. Станах един път, щях да скоча от втория етаж. Нали, нищо не е, но до такава степен стигнах. Бяхме заключени в една гора да тренираме. Което е обществена тайна вече. Явно да. Да. И така, няма да справим с желанието в мен, е много силно и мисля, че 28-ма вече наистина ще успея да взема този медал. Пожелавам ти го. Мерси. Добре, да се върнем към Игри на волята. Да те попитам, кой ти е фаворита? До този момент поне. До този момент фаворита ми е Калян от моето племе Силни, защото аз виждам в него, че е доста комплексен, умен и наистина може да спи. И другия е Микяй от дръските. Защото Микяй... Силовите спортове няма как да не се подкрепите. Микяй го познавам като спортист, като личност, знам какъв човек е и наистина много вярвам в него. И мисля, че ще даде всичко от себе си, се показва на арената, че е доста силен. Така, двамата фаворити са ми това. Иначе от никой друг. Така не мога ме впечатли все още. От жените някоя жена, която да те впечатли? От жените Анджи, като една от изключително най-силните жени и Крамарска. Добре. А с кои участници си поддържаш контакт? Поддържаш ли изобщо контакт с някой? Защото сега ти преди малко ми каза, че почти си теглил чертата на всичките си приятели. Говоря с приятели стари, които са извън играта, нали? А за нови има място в живота ти?
Има и доста хора успяха да влязат. И най-вече от моето племе успя да влезе Калян. Нали, с него сме супер близки, даже от тях съм спал, както се вика, след игрите. И това сега ще е голямото заглавие. Що? Шегувам се. Мани, де се шегува така? Мани, стана тук като синхроните. Спокойно, аз не съм толкова страшна като редакторите. Те не са страшни толкова, но те са правят на страш. Както и да не тръгнем, ще разправим. Ние после го монтираме. Да, бе, ясно. Само да ни на живо сте. И така, приемно, поддържам доста близка комуникация, даже и с стари участници. Имам съм много, нали всички казват, че ме харесват, но на всеки не мога да имаш вяра. Но така с лилавото племе доста се разбирам. Не знам. Тях наистина... С цялото лилаво племе? Най-вече мога да кажа с Бисер. Влади, Васил, Ая и Мария, така се имам доста добре и с Никол, като цяло повечето от племето. И ти почти всички да. Избори, май само един остана, дето не каза. И кой той? Данката. Боев. Също. Да. И като цяло с всички се разбирам наистина по изключително добър начин. Ти като цяло и с повечето, нали сега само малко не ми харесва Родо и Геша, нали малко като... Защото Геша направи грешка в играта, Родо направи и като цяло с всички други се разбирам. Нали, кефят ме и като хора. И Радо и Геша си направиха грешки, иначе тя ги харесва, ама не толкова много като другите. Е, може пък да се харесате по-нататък пак, нищо не се знае. Трудна работа. Почти невъзможно. Според мен тук идва момента, в който просто алфа характерите ви се сблъскват и искате да си имате надмощие. Не може, да. Не може два петела в един кокошкарник. Да. Ти имаш един такъв да. Синхрон. Аз викаше съм петела те на кокошките в резиденцията. Идват и в резиденцията на Ангел и купона започва. Скачвам басейна вместо в легена. Кажи ми, дали имаш, освен Игри на волята, което вече се случи в живота ти, дали имаш някаква друга мечта и освен Олимпиадата? Другата ми мечта се появи след Игри на волята. Пак към Игри на волята за All Stars. Защото не можах да покажа на това, което съм способен според мен за играта и не можах да се подготвя достатъчно добре. И мисля, че ако имам така покана, ще съм много по-добре, отколкото бях в този сезон. Опитвам се да ходам плуване в Русе, ще почвам да решавам пъзели, но за там никога нищо не се знае. Аз съм един от първите отпаднали, затова не се надявам толкова много, но има някаква малка надежда в мене. Така е и определено пък и когато говорим за All Stars, най-вероятно коалициите предварителните ще са много сериозни. Какво смяташ за предварително подготвените коалиции? Я ще се включа към тях. Добре, разбрахте. Защото в този сезон има такива нарени на светлини и тя е доста солидна коалиция, която се оформя и която трудно могат да бутнат до този момент поне останалите от тяхното племе на дръзките. Ами, рени и светлини играят доста странна игра. Защо? Мога да кажа. Защото Светлинка цяло не ми харесва и много като участник, така да го кажа. Защото... Добавяме още един мъж в списъка. Да, не знаеш защо. Той ми направи лошо впечатление, когато гласува срещу себе си, да бъде той капитан. Това направи една лошо впечатление. Според мен, тя ако наистина си се доказал, че си истински капитан и силен, племето ще гласува за тебе. Не е точно така, защото той ако не беше гласувал за себе си, капитанството щеше да отиде в другата коалиция. Затова го направиха всъщност, а не за нещо друго. И пак сега, но ти ги мислиш едни неща, аз ги мисля по различен начин. Май няма да сме с теб в една коалиция. Няма със сигурност, няма да. Так, леле, да. Колко бързо. Ама аз съм жена, ти нали искаш да играеш с жените? Аз си избирам с кои. Викаш. Да. Не ставам, аз не покривам критериите. Сега сега, после си говорим тези неща. Чакай, аз да се помисля какъв по-перлив въпрос да ти задам. Шегувам се, няма да те мъча повече. Мога даже да мама те питам за, до страната, колкото за финални думи да те питам. Към финални думи в Игра на волята не ми се удари възможност, поне тук сигурно. Искаш ли нещо да кажеш на зрителите или на хората, които искат да влязат в Игра на волята? Искам да кажа и на зрителите, и на хората, които ще влязат в Игра на волята, може би следващия сезон и най-вече за всички сезони напред. Първо да бъдат себе си. Да бъдат искрени и най-вече да бъдат наистина средоточени върху играта
И да няма повече кулелици, че ми писна да гледам само кулелици. Е, как ще кажеш такова нещо? Моля ми се, изражете го, това не са финални думи за подкаст. Мани, ще го мисля. Чай, ще забравих мисълта сега за това. Почва от начало. Добре. Искам да отправя така за хората, които ще бъдат участници, и за зрителите, че наистина трябва да бъдат истински, да покажат себе си най-вече, да бъдат наистина отдадени в играта, да правят каквото си искат вътре в играта, да играят както си те поискат, а не да слушат някакви други съвети, да бъдат себе си най-вече и така да им кажа, че играта не е лесна, да знаете, хора. Наистина не е много лесна. Аз пред телевизора си мислих, че той е най, може би, лесната игра и всичко е толкова нереално, но когато стъпих, когато видях всичко, наистина видях, че там е тежко положението. Не за всеки, защото е повечето спортисти си мислят, че там ще успеят, но доста е трудно да успеят. Доста. Съгласна съм. И така. Чухте го, човека. Научил си урока. Много ви благодаря, че останахте до края на подкаста. Гледайте епизода на Игри на волята тази вечер. Очаква ви кастинг битка. Освен това, нас можете да ни гледате с всички изминали епизоди от този сезон до сега, както и този, ако искате да си го превъртите отново в VBOX 7, в NovaPlay и в YouTube. Пожелавам ви прекрасна вечер и до нови срещи!